Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес ще ви разкажа 2 случая, които са свързани с космическите закони. Като човек с способности, отворила вътрешните си сетива, аз използвах всеки един момент при срещи с познати, приятели, близки, за да мога да достигна до своите изводи. Един такъв случай е и този, за който сега ще ви разкажа. Мое приятелско дете учеше в консерваторията и бе прекрасна пианистка. Девойката бе умна, интелигентна, свиреше перфектно, имаше единствен недостатък. Тя бе много страхлива, несигурна и неуверена в себе си. Предстоеше музикална продукция и тя се обърна към мен и ми каза, че би искала да участва, но много се страхува, че няма да се справи. Тогава аз реших да й помогна. Направих така наречената проекция. Моите приятели знаят какво е това. Това е вид защита, която дава сили на човека и го подпомага и премахва всякакви външни влияния, отрицателни имам предвид. И девойката се усети по-добре след тази проекция. Тя продължаваше да се готви вкъщи, свиреше всеки ден по много часове, но пак ми сподели, че се усеща несигурна. Тогава аз реших да увелича проекцията, т.е. да увелича силата, защитата й, и тя се усети действително много по-добре. Оговорихме се в деня на самата музикална продукция, аз директно да отида там, за да мога отблизо да контролирам нейното безпокойство, да й давам сили и енергия и тя да се справи така, както искаше. Записах си в тефтерчето този ден и час и мястото, където трябваше да отида и забравих за случката. Същия ден, когато беше продукцията, после девойката ми сподели, че вкъщи си е порязала единия пръст на ръката, тя беше пианистка и много се е притеснявала дали това няма да й попречи да свири. След това е излязла на улицата и някакво куче, което е изглеждало миролюбиво, се е спуснало и е захапало крачула на панталон. Слава Богу, че не беше захапало крака й. Та не се стигнаха до по-големи проблеми. И така, девойката е тръгнала към самата музикална продукция. През това време аз бях заедно с моя близка и ние работехме по схемата на нивата в отвъдното, правехме чертежите. И толкова бяхме се улисали в схемата, за да я направим както трябва, защото предстоеше книгата да бъде издадена, че не съм погледнала колко часа е. Когато си погледнах часовника, аз видях, че е вече много късно. Музикалната продукция е започнала преди 30 минути. Аз потърсих информация от информационния канал, но на мен ми бе отговорено, че няма информация. На мен не ми оставаше нищо друго, освен да изчакам. Аз не знаех как е минала самата музикална продукция и чаках девойката да ми се обади. 3 часа по-късно девойката ми звънна, плачеща, буквално хълцаща по телефона и ми обясни, че тя не се е справила. Аз я попитах какво е станало. И тя ми обясни, когато е излязла да изсвири нейното произведение, което се е състояло от 3 части, първата част тя е изсвирила перфектно. И когато е започнала да свири втората част и е сложила ръцете си на пианото, върху клавишите, ръцете й са паднали като отсечени и тя не е могла да започне. И това се е повторило 3 пъти, при което девойката толкова се е изплашила, тя директно, както е била на сцената,
си е тръгнала. Тя е излязла от продукцията и директно си е тръгнала към къщи. Вървяла е по улиците, плачела е и просто не е била на себе си. След това обаче, когато се е успокоила, тя е разбрала, че всъщност проблемът е бил нейният страх и нейната паника и чувството й за несигурност. Ние поговорихме още малко с нея по телефона. Аз се опитах малко да я успокоя и да й кажа, че може би на следващата музикална продукция тя ще се справи действително добре, защото тя е прекрасна пианистка. После се обърнах към информационния канал и потърсих информация защо се беше случило това. И всъщност на мен ми бе отговорено следното. Ти нямаш право да се месиш в дадените неща, които са за всеки човек. В този живот всеки има дадени неща, които непременно се случват. В случая ти направи всичко възможно, за да може девойката да бъде избрана на тази музикална продукция. Но всъщност тя не биваше да бъде избрана. Тоест, ти се намеси и нямаш право да правиш това според космическите закони, защото девойката трябваше да понесе върху себе си това, че няма да бъде избрана на тази музикална продукция, че не бива да участва в тази музикална продукция. Тоест, само Бог има право да се меси в дадени неща, ако трябва нещо да се случи. На нея и бе дадено да не бъде избрана на тази продукция и да не участва в нея. След тази информация аз вътре в себе си се усетих зле. Аз исках да помогна на девойката. Това беше действително моето желание. Но аз не си зададох въпроса, имам ли право в тези случаи да помагам. Защото тогава аз действително исках да се намеся в това, което на нея и е дадено в този конкретен момент. И понеже се бях намесила, от информационния канал не ме бяха спряли, защото аз имах свободна воля и моята воля беше да помогна на девойката. Но на девойката не й беше дадено да бъде избрана. Затова моята помощ бе осуетена и се бяха случили странни неща, като това 3 пъти ръцете й да падат отсечени върху клавишите и тя да не може да свири, защото трябваше да се изпълни космическият закон за дадените неща. Защо ви разказах този случай? Защото в нашия живот действително имаме дадени неща, добри или лоши, защото ние сме тук на земята, а човек е бяло и черно зърно, той е еднакво добър и лош и постъпва по различен начин. И по добрия, и по лошия. Аз трябваше да разбера, че онова, което на всички нас е дадено, никой не може да го променя. Никой в това лице и хората са способности. Че те могат да видят нещо, да се опитат да го осуетят или да помогнат, то да не се случи, но никой няма право да се меси в дадени неща, които са за конкретния човек в този земен живот. Втория случай бе свързан с това, кога човек да декларира себе си и различността си. Този случай е оставил много голям
отпечатък в моя живот. Както споменах в едно от предишните видеа, аз съм филолог по образование, работих дълго време като учител в едно от големите столични училища в София и аз много обичах тази си професия. Това бе моя начин да давам с любов знания на децата, но така, че всичко, което кажа, да влезе в главите им. Случаят, който ме връща назад във времето, бе свързан с едни дечица, така наречените чернобилчета. Когато се говори за Чернобил, аз имам своето собствено мнение, защото едно от моите деца бе от така наречените чернобилчета. И аз помня как тогава криеха истината по време на Чернобил и не знаехме какво дете ще родим и дали то няма да има някакви физически проблеми. Бях класна на едни деца, които бяха точно от това поколение, наречено чернобилчета. И когато бях в час с друг клас, аз видях моя собствен клас, че е отвън на двора, на училищния двор и че играе. И изведнъж аз видях, че вали дъжд. Децата стояха под дъжда, играеха, веселяха се, радваха се на дъжда. Тогава от информационния канал на мен ми казаха, че този дъжд е киселинен, че той оставя жълто в локвите и че аз трябва да отида и веднага да прибера децата в класната стая. Аз излязох, отидох при децата и казах, вижте, този дъжд е малко странен. Вижте как оставя жълто в локвите. Не е хубаво да стоите под него, защото той е киселинен. Хайде сега ние, да се приберем в класната стая, защото те имаха всъщност свободен час. Вие ще стоите там, аз ще ви дам някаква задачка, докато мине часа. Влязохме в класната стая и аз погледнах и видях, че всички деца са мокри до кости. Това всъщност им бе последния час, оставаха 20 минути. Аз отидох до колегата, заместник директор, и му казах, че те са мокри. И какво да правим в случая? Умувахме и решихме, че е най-добре те да не стоят повече в училище, а да си тръгнат към къщи, защото са мокри. Какво беше моето очудване? Това беше петък, края на седмицата, когато след 2 дни, в понеделник, дойде екип на една от телевизиите, за да ме издирва коя съм аз, квалифицирам жълтия пролетен дъжд като киселинен. Аз бях буквално потресена, изплашена и не знаех какво да правя. Оказа се, че една от бабите на децата, по това, което детенцето ѝ е разказало, се е обадила в министерството. От министерството съответно са се обърнали към директорката на една толкова тежка ситуация за мен. Аз трябваше да обясня как така съм решила, че този жълт пролетен дъжд е киселинен, а дъждът бе киселинен, защото по това време бе войната в бивша Югославия. Бяха първите бомбардировки и всъщност те имаха влияние, за съжаление, върху климата и у нас в България. Аз потърсих информация от моя канал и попитах, трябва ли аз в този момент да обявявам,
че имам способности. Те казаха, в никакъв случай не бива да казваш, че ти си различна и че ти нещо виждаш и знаеш, защото никой в този момент теб няма да те разбере, а просто ще те осъдят и камъните ще падат върху теб. Пред екипа на тази телевизия аз обясних обикновени неща, че в университета аз съм учила гражданска отбрана, че там ние сме държали изпит и всъщност ние сме научили кога валят киселинни дъждове. Всичките тези неща свито и бавно аз ги говорех по телевизията. Но не беше само това. Някои от родителите се бяха обадили в Българско радио и всъщност започна моето публично осъждане по време на тази програма. Всички онези, които се обаждаха, питаха как аз ще бъда наказана. Общественото мнение не бе на моя страна. Имах и такива, които ме защитаваха и казваха, че аз съм отговорна, че аз действително съм се погрижила тези деца да не стоят мокри до края на часа, а да се приберат в домовете си. По време на предаването семейство поляци, които са били в София, са го чули и бяха намерили училището и дойдоха на другия ден да ми донесат букет с цветя и да ми благодарят, че аз съм казала истината. Вълнувам се много, когато разказвам за този случай, защото той остави голям отпечатък върху мен. Моята директорка бе извикана и на нея и бяха казали, че трябва да бъда уволнена. Тя бе човек, който знаеше, че аз действително съм различна, че аз имам способности. Тя се бе обърнала и бе казала, не мога да уволня тази колежка, защото тя е добър учител. Тя има всички допълнителни над висшето си образование, квалификации и допълнителни специализации. Тя работи с любов. Тя разбира от предмета си. И като човек тя е много добра и се отнася с любов към децата. Директорката, няма да споменавам имена, бе тази, която застана на моя страна. Минаха много години след този случай, но за себе си тогава аз разбрах едно, че не бе дошло времето такива като мен, които са различни, които нещо виждат и чуват, да го обявят публично на всеослушание, защото те нямаше да бъдат разбрани от хората, които не притежават такива способности. За себе си тогава аз разбрах една горчива истина, че човек, даже и да е прав, когато каже истината и тя не се хареса на обществото, обществото ще започне да хвърля камъни по него и ще го обвини и той ще се усети виновен. Много време след това аз се стараех да бъда като всички останали, т.е. да не показвам моята различност. Но аз написах първата си книга, трябваше да я издам. Написах втората си книга, правех проучвания за трета и четвърта книги. И всъщност аз трябваше да направя промоции. При всичките промоции, които съм правила, аз се стараех да няма реклама, да няма журналисти и всичкото това да мине без
излишни публични реакции на обществото. Днес аз мога да бъда себе си. Аз мога публично да кажа, че съм различна и аз мога да оповестя резултатите от моите изследвания, до които съм достигнала. Аз вярвам, че днес в нашето време, в ерата на Водолея, всички онези, които са като мен, които носят Божията искра в себе си, които пробуждат душите на хората, за да бъдат те в унисон с новото време, с ерата на Водолея, ще декларират публично себе си по този начин, защото ние сме пратени тук на земята за добро. Ние трябва да си подадем ръце, да пробуждаме доброто и любовта у хората, за да може нашата земя да бъде едно прекрасно място за нашите души, които са дошли в този земен живот, тук и сега, в този момент. Благодаря ви, че днес бяхте с мен и слушахте тези истории, които аз съм преживяла дълбоко в душата и с сърцето си. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!